Благ. От книгата заведоха Исуса на делни беседи, 8 серия, 1925-1926 година. Беседа, държана от учителя на 17 януари, 1926 година в град София. Иисус му рече, «Що ме казваш, БЛАК? Никой не е блак, тъкмо един Бог. Ако запитате съвременните културни хора или съвременните хора върху благостта, те ще ви дадат точно определение. Ще ви кажат: Тази дума е известна нам. Знаем, че трябва да бъдем благи. Разбира се, разгледана тази дума в различните езици от най-древни времена и до най-модерни, тя се е видоизменила. И днес. Всеки народ има съответстващо понятие на думата благост, според неговото вътрешно схващане. Благостта е свойство само на Бога, на Вечния, на Любящия, на Всемъдрия, на Онзи, у когото истината живее. Може да кажем, че благостта е едно от великите качества, което определя разумното в света, защото в съвременната култура. Според сегашните изхващания, думата Бог е опорочена. Но когато едно свещено Божие име се опорочи, Бог обезличава всички форми, цялата култура се заличава от лицето на земята и се създава нова култура с ново име. Този Израелтянин се обръща към Исуса и му казва, Учителю Благи, днес има много тълкование върху думата благ. Христос му казва Благ е тък му един Бог. Затова и ние ще се спрем върху онова благото, възвишеното у нас. И някога, когато ние проявяваме някоя доблест, някое възвишено и благородно качество, това е божественото в нас. А между божественото и нас има грамадна разлика. Човек по естество, тъй както говори, тъй както се проявява сега на земята, е едно дребнаво, своенравно дете. Но не от зла воля. Своенравието му произлиза от съзнанието, че той е от високо произхождение. Не е достатъчно обаче да има само съзнание за своето високо происхождение но трябва да има качествата за това високо произхождение. Ако един човек има високо мнение за себе си, той трябва да има съответстващи качества на това високо мнение. Така казвам, благостта е едно от качествата на Бога. Той не може да бъде друго, освен благост. Сега вие ще кажете, Кажете ни нещо ново. Ето, аз ще ви кажа нещо ново. Да знаеш и да прилагаш, това са две различни състояния. Да кажем, че вие чувате някой път една обикновена песен и казвате, тази песен съм е слушал толкова пъти, зная я. Добре, изпей ми тогава тази песен, що ме знаеш. Аз искам да ми я изпееш, да видя докъде се простира Твоето знание. Щом не можеш да я изпееш, щом не можеш да я възпроизведеш, ти имаш едно обикновено знание. Няма нищо по-опасно в света от онези хора, които казват, че знаят всичко. Такъв човек знае за любовта, за мъдростта, за истината, за кротостта, за милосърдието, а всъщност. Нищо не може да приложи от това свое знание. Ами колко видни господари днес ще ги видите, вкусят от яденето, което готвачката им готви, но не могат да се произнесат, трябва ли или не трябва нещо да се прибави, за да стане по-хубаво. Не разбират, не знаят да готвят. Готвачката пита: Господарки, я ми покажи един начин, как да наготвя това ядене не зная. И ще видите между съвременните хора, някоя видна господарка да се учи от готвачката си, как се готви. Готварството е една възвишена наука, едно велико изкуство, което трябва да се учи от природата. Вижте как природата готви, как майсторски е сготвила своите плодове. Това готвене на съвременните хора аз наричам буламач една забъркана каша. Да ме извините за тия мои думи, но така е. Като вземат да кълцат месото, че като турят в него лук, червен пипер, черен пипер, разни миризми, че картофи варени и ред други приправки, кюфтенца ще правят. Друг път ще приготовляват баница. Ще вземат орехи, че после и ябълки, ще ги смесят и след това казват — вкусни кюфтенца, вкусна баница. Казвам — да, забъркана каша. Така е. Но когато дойдем до положение да говорим истината, някои хора се обиждат. Обиждането показва едно болезнено състояние на човешкото сърце, или на човешкия ум, или на човешката душа. Здравият човек, дето и да го пипнеш, за ръката било, за главата или дето и да е, все му е приятно. Но болният човек, по който начин и е да го пипнеш, колкото и да го гладиш, все му е неприятно, все го боли. Той се обръща и ти казва, господине, трябва да знаеш как се пипа. По-деликатно пипай. Не знаеш ли, че гърбът ме боли? Значи има едно Почитане, с което трябва да се отнасяме към болните гърбове. Де ще се изрази това почитане? В болниците, в меките легла. Питам ви, ако е въпроса за меки легла, де ще ги намерите в света? Вие ще ми кажете, че най-мекото легло е от памук? Аз казвам, най-мекото легло е от слънчевата светлина и като легнеш на това легло, никакво сътресение няма да стане в организма ти. Но я ми кажете, де е това легло? Всеки от вас, който иска да ощастливи болните хора в света, трябва да им направи слънчеви легла. В такъв случай ние ще дадем на тия хора един импулс нагоре. Човешкият дух, човешката душа ще се намери в едно състояние, което индусите наричат сатла. Аз го наричам на български язик вечното възходящо състояние на човешката душа и на човешкия дух. В съответствие на този състояние, в природата има друго едно състояние, което индусите наричат тъма. Аз го наричам вечно нисходящо състояние на човешката душа. Той състояние в науката определят на сгъстено, твърдо състояние на телата. Значи, когато телата се втвърдят много, тогава природата ги осъжда на едно вечно изгаряне, т.е. животът в тях се обезличава. Когато се минава от едно вечно нисходящо състояние и обратно, индусите наричат това състояние ръжа. Аз го наричам активно състояние на човешката душа. Лошите хора са активни. Всичко правят. Някой път и добрите хора са активни. Зависи на коя страна си. Това средно състояние е състоянието на човека, когато се определя на разни места. Ръжа, това са военните хора в природата. На коя страна отидат, там се проявяват. Ако един военен се проявява в състоянието на тъма, всички последствия в него са тъй катастрофални, че се изискват хиляди, хиляди години, докато се изгладят всички наслоения от натрупалата се в тях карма. Другото състояние, сатва, е тъй приятно, но се изискват също тъй хиляди години, докато се внесе това щастие и блаженство в човешката душа. В съвременните хора се развива и състояние на тъма, което се е натрупало в тях от хиляди векове. Та днес носят лошите последствия. За всичко това, съвременните хора искат да осъдят природата. Господа, защо е създал така светът? Тъй както ние знаем, светът първоначално беше създаден много хубаво. От как съвременният свят е създаден, има приблизително 250 милиарда години. От толкова години на сам човешкият дух е слязал на Земята. Той не е бил в това състояние, в което днес се намира. През тия 250 милиарда години, през колко фази е минал той, колко опитност е набрал. Не са малко тия 250 милиарда години за Земята, но ако се вземат в сравнение с мярката на ангелите, тия години не са нищо друго, освен една възраст от около две години и половина. Следователно, от гледището на ангелите, съвременният човек е едно малко детенце на две години и половина, което пада, става, кълтушка се. Вие казвате, е, 250 милиарда години, това е много нещо след като сме живели 250 милиарда години, всичките знания и опитности са струпани в тая малка главица. И като претеглите всичкото богатство, което е складирано в човешката глава, ще видите, че то тежи само 1 кг и половина. А всичкото останало, което е изживял през вековете, е отлетяло. То е един преходен капитал. Всичко онова богатство, което е спечелил през вековете, е назаем взето и за това се губи. Всеки един капитал, който най-малко даже се мени, това е маска на човека. А всичко друго, което не се мени, което човек носи всякога и през всички времена със себе си, това е неговият истински капитал. Гледате, някой човек тежи 50, 70, 100 кг, но хване ли го някоя тежка болест, той остава до 30-40 кг. Мяза вече на светия. Един болен, за да остане да живее на земята, трябва да тежи най-малко 30-40 кг, иначе ще го носят въздушните течения. Благостта, това е най-възвишеното състояние на човешкия дух, към което ние ще се стремим. Благост към всички, това е един вътрешен стремеж у хората. Защото в закона на любовта, тъй както сега съществува във всички народи, това е едно самоограничение на личността, самоограничение на дома, самоограничение на народа самоограничение на ангелите, самоограничение на Бога. Това е именно проявлението на любовта. Днес в български език няма дума, която да означава проявлението на Бога, онова абсолютно проявление на онази пълна любов, която да включва всичко в себе си. В той състояние на благост, в Бога няма нито най-малкото желание да стори някому най-малкото зло. Той, като мине покрай най-малката, най-нищожната мушица, все ще й се позасмее, ще й даде условия да живее. И дето има смърт, разрушение, нещастие, Бог се притича на помощ на всички, защото разрушенията в света проистичат от съвсем други причини – няма да се спирам да обяснявам, кои са причините за разрушенията. За това има много теории. Аз няма да се спирам и да обяснявам, кои са причините за греха. Аз не искам нито да поддържам тия теории, нито да ги опровергавам. За сега те са приятно занимание на човешкия ум. Обаче има нещо съществено във всичко това. Той, което човек е преживял през всички векове, това са придобивките от тия 250 милиарда години. То остава у нас безсмъртно. То съставлява у нас основата на една безсмъртна велика наука, в която участваме не само ние, но и всички по-велики, по-възвишени същества. Така да казвам, да проявяваме и да прилагаме всеки ден закона на любовта. Това е нашето предназначение в живота. Някой казва: Аз зная това. Слушал съм какви ли не весели за любовта. Казвам: Ти изучавал ли си тия 35 милиона проявления на любовта? Любовта има 250 милиарда приложения. Понеже казваме, че човешкият дух е живял 250 милиарда години до сега, значи, всяка година отговаря на едно приложение на любовта, според възрастта му. Какво богатство е това? Сега вие ще се оплашите, ще кажете, замотани се умът. Няма защо да ви се замотая умът. Ако аз ви покажа онази изобилна вода на Великия или Тихия океан, то не е за да я изпиете, тази вода не е създадена за да я пият хората. Тя не е създадена и за да плуват корабите по нея. Ще каже някой, тя е създадена за да живеят рибите в нея. И за това не е създадена. Ами за какво е създадена тогава? Водата е създадена за светлината. Водата е създадена за живота, нищо повече понеже водата е носителка на живота, тя е в съприкосновение с нас, с разумния живот. Съвременните хора имат едно материалистическо схващане. Те считат водата безсъзнателна като материя само. Обаче, според онова окултно знание, водата не е само материя, тя не е само и животът, но тя е още високо интелигентна и разумна. Че е разумна, това показва, че щом влезе в океана първия кораб, където и да мине, навсякъде се раздава глас. Тук е влязал един нехрани майко, не е тъй чист. Пък и между вятъра и водата по някой път има съгласие. Те като духнат към кораба, та на миш маж го направят и какво става с хората там. По някой път се хванат за някоя бръмка, за някоя халка, държат се, а по някой път обичат да се покланят на парахода, клатушкат се насам натам. Учените хора обясняват тия неща с това, че в морето ставало буря, следствие на което се произвеждали големи вълнения и тъй нататък. И след като излезе човек от океана, казва: Още веднъж не влизам в този кораб и не минавам през океана. Защо се вълнува морето? Защо се вълнува океана? Вълнението е най-красивото нещо в океана. То показва, че в него има живот. Това вълнение в морето, в океана, е най-красивото нещо ама вятър духа. Че в той духа не седи красотата. Че това духане на вятъра внася живот. Този кипеш на водата е също живот. Водата като падне на суша, донася живот, опреснява го. Тази вода не пада само на сушата, но влиза и в нашия организъм, освежава го. Бъдещите физиолози ще обясняват едно от великите свойства на водата, с което хората ще могат да се лекуват. Много невръстеници стават от какво? От няма недостатъчно вода. Суша има в тях. Тези хора, които са изсъхнали, нямат вода, т.е. влагата е потъвала дълбоко в пластовете им. Те имат много малко влага от други хора пък има застояла вода, която аз наричам жабонясала вода. Водата от тях е жабонясала, защото като няма възможност да се разнася из организма им, понеже е подпушен, застоява на едно място. Те имат вода три четвърти от теглото на целия организъм. Някой казва – не знам защо моето състояние е особено. Казвам, ти имаш в себе си три четвърти по тегло от теглото на целия организъм. Мнозина може да оспорва това, но аз поддържам, че три четвърти и повече от теглото им е вода. И ако всичката вода се изпари, какво ще стане с човека? Сега аз не искам да оставя във вас мисълта, че в света няма нищо реално. Всичко в света е реално, само че в едно отношение реалността е вечна и неизменна, а в друго отношение временна и преходна. Или с други думи казано в света има две посоки на движение възходящо и нисходящо. В едното състояние което е състояние на тъма, нисходящото състояние, се раждат скърбите, страданията, мъките, болестите, всичките несполуки, неблагодарността, всички лоши прояви. А вляво, дето е духът на благостта, Бог, на когото се казва, че е благ, тази посока е възходяща. Тя определя стремежа на човешкия дух към Бога. Всеки човек може да провери себе си, да види кое от тия две състояния преобладава в него. Сегашните хора изглеждат много благи, да, но благият човек трябва да бъде като едно море, най-малко като едно голямо езеро, на което диаметърът да е 100 км широчина питам. Ако човек представлява едно такова голямо Балканско езеро, може ли някой да го размери? Колцин от вас могат да не се размътват. Направете наблюдение върху себе си и се сравнете с едно такова голямо езеро. Вие сега казвате, аз съм човек свършил, опитал съм живота, Имам големи опитности. Духът живее в мене. Знаете ли какви книги съм чел? Знаете ли какви сънища имам? Зная. Много добре зная всичко, но не се минава и половин час. Дойде някой, каже някоя обидна дума, а всичко се разваля. Лицето ви почервенява, разположението на духа се изгубва, и вие казвате, кръвно ме обиди този човек. От какво ви обиди? Човек, у когото една дума може да произведе такава пертурбация, да го размъти от дъното, той е от много знаещите, който всичко знае и нищо не знае. И знаете ли на какво мяза такъв човек? Имало един българин, който се хвалил, че знае всичко – Минава за голям философ в селото. Разправил че знае всички езици, че знае също и турски език. Този българин се е наричал Цветан. Ще ми извините, ако някой между вас и е Цветан да не мисли че говоря заради него, че нарочно съм скруил това име. Не, така се казвал този българин. Идва един Делибей в селото но никой от селените не знае турски. Викат Цветана, казват му, «Хайде, разговорете се с този турчин Дели Бея. Ние сме готови да му услужим». Турчинът разправя, разправя на Цветана нещо, но той не разбира. Излиза пред селените, казва им, «Дели Беят иска да му опечете един голям куркой от 12 килограма да му печете още и 4 кокошки, пълни с ориз и смокини, едно агне, да му извадите 4-5 кг мед от някой кошер. Като донесли всичко това, Турчинът се наял добре и казал на Цветана. Аз съм много доволен от всичко това, благодаря ви. Вие сте много добър човек, но друго нещо искам от вас и започнал да разправя. Говори му на турски, но Цветан нищо не разбира. И излиза пак пред селените и им казва: Делибеят е много доволен от всичко, но дошла му някаква идея. Иска един сак за риба, та сам да отиде на реката да налови риба. Донасят му сак за риба. Предлага Цветан сака, но Делибеят, който не разбира какво означава това, счита, че се подиграват с него. Затова набива добре цветана и го изпъжда навън. Питат го селените, защо те наби? Защото го надумах. Така и ние, съвременните хора, като ни сполети някое нещастие, казваме, е, светът е такъв, няма кой да ни разбере, не се живее между хората. Това е Цветан, който казва, че знае всичко, че разбира всичко. Няма нищо в това, но Той е една погрешка в нас. Вземете колкото добрини и да ни е направил Господ в живота. Ако някой път ни се случи някое нещастие, което да не е в програмата ни, което не сме предвиждали, ние правим въпрос. Как си позволява Господ да чуе молитвата ни? Не е било време през тия хиляди и хиляди години, откак светът съществува, Господ да не е имал търпението да слуша молитвите на всички. Господ е отговорил: Задоволявал не само нашите молитви, но не е оставала незадоволена нито една прозба, и на най-малките мушици. И ако някой път вам се чини, че Бог ни ви е задоволил, той е защото вашите подчинени са опапали всичко. Казвате: Ами защо Бог е допуснал тая работа? Бог абсолютно не се занимава с лошите работи на хората. Този, който се занимава с лошите работи на хората, е друг. Българите наричат Бога Всевишни, аз го наричам Скришни. Той е Бог на любовта. И всички работи които се вършат на скришно, са работи, които успяват. И съвременната окултна наука говори тъй. Искаш ли да направиш една работа, трябва да я направиш на скришно, т.е. с Бога. А ние сме изопачили нещата. Вършим работите си сами. Не. С Бога реши работите си. Хората мислят, че като направим една работа сами, без Бога, ще се качат на небето. Не, под думата скришно се подразбира с Бога. Тогава ще се качиш на небето. Тогава ще бъдеш на скришно място. Сега съвременните учени хора с какво ли не се занимават? Те се занимават с Слънцето, с звездите. Казвам, я вижте обаче какво казват вестниците на Слънцето. И там имат афиши, и там се интересуват от живота на земята. Те пишат за благополучния състав на българския кабинет, че българският кабинет се е сменил, че е настъпила една малко по-топла вълна и българите живеят малко по-свободно. Искат да живеят по Бога. Там се интересуват, искат да знаят какви ще бъдат методите на новия кабинет. Държат точна сметка за всички промени, за работата на всички тук. Вие, които ме слушате, ще кажете: На Слънцето няма хора. Хора няма, но има разумни същества, с много по-добре организирани тела от нашите, които огън не ги гори. Ако ние бяхме отишли при тях, от атмосферата, при която те живеят, нашите тела биха се изпарили. А те, при тази голяма температура там, живеят един отличен живот. И техните дами се разхождат там без чадъри. Ще кажете, е, и дами имало там. И какви дами има? Аз ще ги нарека като тия английски лейди, или като французските контеси, или като руските княгини като княгиня Бурковская, например, и други. Цялата вселена е пълна с познания, с един толкова интересен живот. Някой съвременен учен, за да покаже своето величие, изучава живота на някой микроб. Напише цял том върху него. И всички казват «Браво на този учен!» Като не открива тези научни неща, прави светът толкова интересен за нас, толкова красив. Когато този учен говори за един свят, който те не виждат, всички се очудват, щом ние заговорим за онзи свят, казват ни, баш не е така. Ами това, което пише онзи учен, тъй ли е? Той разговарял ли се с тези микроби? Не, наблюдавал ги е само, как се движат как мърдат насам натам. И аз имам един микроскоп, който увеличава 3000 пъти. Но питам. Коя е подбудителната причина, дето тия микроби се движат от една страна на друга страна? Търсят си храната. Наблюдавал съм някой път, как морските чайки прехръкват от едно място на друго. Казват блазеи. Не, не и блазеи тя наблюдава да има риби. Видя някоя риба, спусне се надолу. Рибата я забележи, скрие се. Пак се дигне нагоре, пак се спусне. 20-30 пъти прави това и като не успее, гледа ми я дигне главата си нагоре, грачи. Защо грачи тя? Тя казва, кажи на Господа да ми даде една рибка. И действително, като пограчи два-три пъти, Изкочи една рибка на повърхността на водата. Тя я сграбчи, изяде и след това кацне на водата. Защо? Почива си. Вие ще кажете, това е с животните, но с нас, културните хора, не е така. Питам, вие защо свършихте университета? За да си изкарвате хляба, нали? Не е лошо това. Но главната идея. Е да направите живота си по-сносен, по-приятен. Първата задача на науката обаче не е да направи живота ви приятен, но да ни научи как да служим на Бога. Ако има за в бъдеще една наука, тя трябва да бъде такава наука, която да ни научи как да използваме условията на любовта, за да живеем един добър живот. И тогава, ако създадем един дом, какъв трябва да е той? Вие казвате: Е, да си съградим една, каква и е да е колипка, да има де да живеем. Не. Ако един културен човек рече да съгради един дом, той трябва да представлява нещо ново. Ако не съградиш такова нещо, по-добре ходи под найем. Ако ти учиш, учи но придоби една велика наука. Ако е да придобиеш най-обикновените знания, та който те запитва дали има друг живот, да дигаш рамене и да отговаряш, че не знаеш, по-добре не учи. Има ли Господ? Не зная. Какъв е смисълът на живота? Не зная. Какво ти е състоянието? Гладен съм. И сега, Гледам някое куче си маха опашката. Питам го. Какво ти е? Гладно съм. Гледам някоя кокошка, ходи насам на там из двора, рови. Питам я, какво ти е? Гладна съм. Хвърля и малко царевица, отива си. Какво нещо е гладът? Гладът е една проява на живота. Стремеш към придобиване на божествената любов. Вечният глад показва, че ние сме изпускали много от условията, при които любовта трябва да се прояви. И сега, на место да имаме едно естествено чувство, което да произвежда в нас радост и веселие, ние изпитваме един неумолим глад, който постоянно ни мъчи. Гладът, значи, показва, че ние сме пропуснали условията, при които може да се прояви. Божията любов в нас. А това показва, че материята в нас се е достатъчно сгъстила. Вземете един съвременен човек. Нахрани се най-първо, но не се минава много време, започва да усеща голяма жажда. Храносмилането се затруднява, кръвообращението му не става правилно и след време усеща болка в краката, в пръстите. Започва да не вижда. Да не дочува, Додето най-после лекарите се произнесат. Нервната система на този човек се е съвършенно разстроила. Той има такава и такава болест, осъден е да умре. Преди повече от 20 години един българин, отново пазарско, заболява сериозно и отива във варната да се лекува. Лекарите му препоръчват да остане на лечение в тамошната клиника. Той се съгласи, остава там, но положението му не се подобрява. От ден на ден положението му става все по-лошо и лекарите пишат на домашните му в Новопазарско. Положението на нашия болник се усложни. Той е осъден да умре. Затова е лате да си го вземете, да не умре тук. Защото ние имаме обичай, да режем телата на много от болните, които умират при нас. Правим научни изследвания. Понеже българите не обичат да режат телата на покойниците им, домашните му веднага отиват да си го вземат, занасят го в селото си, чудят се как да го лекуват. Събират се 12 баби от околните села на консулт какво да го правят. Болният седи в цепенен, само пъхти, Охка. Започна най-първо баба Цветана. След нея тази, онази. Всички си изказват мнението. Докато най-после консултат решава. За да се спаси болният, трябва да се свари в една голяма харания с вместимост около 50-70 кг. е чемик. След това болният ще се завие добре с юрган, в дебели завивки, и ще го турят на парата на тази ечемична вода. Той трябва да се изпути много добре, но докато не се отдели студена пот от него, няма да се спаси. Отделили се студена пот, болният е спасен. Тъй направили. Завили болния, турили го на парата и той се изпутил няколко пъти, докато отделил студена пот. След това консултът решава да се свари на болния около половин килограм зелена чорба, да се тури в нея червен пипер и да му се даде да пие. И това правят. Не се минава и седмица, болният оздравява, става на краката си. Питат го лекарите. Как оздравя? Сечемик и зелена чорба. Така е, но и тия 12 баби със своя консулт го спасиха. Всичките седят около него. Чакат да излезе тази студена пот, молят се на Бога. И като му помогнаха, казват: Господи, благодарим ти, че ни помогна. След това се обръщат към болния, казват му: Хайде, Синко, благодари на Бога сега и гледай повече да не грешиш, защото ще дойде пак този консулт и пак ще намериш коритото. Това е малко смешно за вас, но такова е положението на един болен. Няма някой от вас, който да не е турен над коритото се чемика. Ние сега ще се повърнем към Божията благост. Той, което може да внесе един здравословен живот в нас. Това е Божията благост. Когато дойдат изпитите, Изпитанията в живота ви, радвайте се, не защото ги искате, но те ще ви дадат възможност да проверите силите си, да видите, доколко можете да приложите Божията благост, и да пренесете всичко с търпение. Не подразбирам да пренесеш всичко с пасивно търпение, но с разумно търпение. Възприемеш ли и приложиш ли Божията благост. Тя ще внесе в тебе едно добро качество. Тогава ти ще попаднеш в състоянието на Сатва, което ще внесе в умът ти едно размишление. Някой казва: Аз зная много, но памет нямам. Толкова много се говори, толкова много слушах тая беседа беше отлична. Но нищо не можах да запомня от нея. Щом нищо не си запомнил, това не е памет. Това, което имаш, не е ум. В една беседа все има нещо, което можеш да запомниш. Разсеяността на ума е едно лошо качество, което показва, че вие вървите в нисходяща степен. Никой да не се заблуждава, да не мисли, че при едно разсеяно състояние той върви добре. Когато духът на човека е във възходящо състояние, всичките неща, към които той се стреми, колкото и да са надалеч от него, както са надалеч и звездите от него, все пак ще има известно съотношение между него и между тия възвишени неща, към които се стреми. Когато човек дойде в съотношение с когото и да е, не само с хората, но и с цялата окръжаваща го среда, всичко това влияе за създаването на характера му. Ние казваме, че през всички неща в света, колкото малки и нищожни да са, се проявяват разумни сили, разумни същества. За пример, ти вървиш, съсредоточен си в мисълта си, много важна работа имаш, но виждаш едно дете на улицата, страда, плаче. От тебе се породи, Едно малко желание да се спреш, да му помогнеш, но веднага си кажеш: Нека друг някой се спре да го утеши. Аз имам високо предназначение. Кажеш ли така? Ти не разбираш Божието любов. Ти си изгубил един велик божествен импулс. Не. Каквато важна работа и да имаш, ти ще се спреш. Спреш ли се да помогнеш на това дете? Ти си помогнал и на себе си. Ще ви приведа един пример за един от индийските царе, който е живял преди потопа, след което време става в света една голяма промяна. Тъй разправя индийското предание. Този индийски цар се наричал Сатиаврас. Той е бил един от най-възвишените, най-разумните царе в тази епоха. Считал се за член на една от школите на йогите школата на Сатла. Един ден, като седял при реката Ганг, вдаден в дълбоко размишление как да подобри положението на своите поданици, от реката изкочила една рибка и паднала право в ръката му. Той я е хвърлил назад във водата и е казал: Нямам време сега да се занимавам с тебе. Обаче, като продължава да разсъждава, тя отново изкочила от реката и паднала пак в ръката му. Той пак е хвърлил във водата. Тя и трети път изкочила от водата и паднала в ръката му и този път му проговорила. Аз имам един голям враг, гони ме, иска да ме изеде. А понеже ти си един от най-умните и добри царе на земята, помогни ми, спаси ме. За тази услуга, която ще ми направиш, аз ще ти благодаря. Той е взел и е занесъл в едно малко езеро, близо до реката. Тя расла свободно там, станала грамадна и като нямало повече място за нея, помолила пак царя. Занеси ме в грамадния океан. Същевременно добавила. Наскоро в света ще настане голям потоп. Затова приготви се. Аз искам да ти помогна. Това бил Бог Всевишни, Бог Вишни, който дошъл чрез тази рибка да го спаси, да стане родоначалник. Казвам, тази малка рибка изкочила от водата и го помолила да я спаси. Но той отначало отказа под предтекст, че е човек занят с големи работи. Великият бог Вишна решил да се прояви чрез тази малка рибка в Индия. Защо? Няма да се спирам да обяснявам вътрешния смисъл на този факт. Но важното е, че ако ти дадеш възможност и на най-малката мисъл в тебе, може да е и една малка рибка, да се развива, тя ще се превърне в едно велико, мощно качество. И за в бъдеще ще те избави от най-големите напасти. Ще те подигне и облагороди. Така казвам в сегашния живот, тъй както сте, всички хора трябва да имат едно постоянство. В какво? Да трансформирате енергиите си. Когато говоря за трансформиране на енергиите, вие ме разбирате криво. Какво подразбирам под трансформиране на енергиите? Да се трансформират нишите енергии в висши. И вие можете да ги трансформирате, но трябва да учите. Забележете. Нито един от вас не знае условията, при които се е родил. Родило ви се е дете, но каква ще е съдбата му, не знаете. Някое дете има сини очи. Не знаете защо са сини. Друго има кафяви очи. Не знаете защо са кафяви. Трето има черни очи също не знаете причината. Някои казват, когато е била майката бременна, видяла е някой с сини или кафяви или черни очи, то се се впечатили в нея. Други пък казват, че детето мяза на майка си или на баща си, затова има такива очи. Не. Защо едно дете има сини кафяви или черни очи? има причини за това. После, защо едно дете е малко тантуресто? И това си има причините. Лицето на някое дете, например, не трябва да бъде много дълго. Брадичката му пък трябва да е малко заострена, с дупчица в средата. Очите му не трябва да се разногледи. Тебе да гледа, мене да вижда и тъй нататък. Разногледите очи показват една анормалност в човешкия ум. Вие трябва да проучвате себе си, за да се поправите. А какво виждам, гледам, някои идват при мене, не за да се учат на онази велика божествена мъдрост, а да гледат и ловят слабостите на този онзи. Защо някой си как казал, как постъпил? Казвам. Вие сте цели професори, защо идвате тук? Тук идват тия, които искат да учат. Някой ме слуша и после критикува, че не съм турел на място съществителните, прилагателните и местоименията. С тия местоимения, съществителни, прилагателни глаголи, аз се разговарям. По особен начин ги разбирам. Някой път казвам на глагола, макар че ти си от много високо происхождение, му ще чакаш. Аз викам най-напред прилагателното или местоимението. С него ще се разговарям, а после с тебе. Ами кога ще дойда? Когато ти дойде времето. Немците, например, в речта си турят глагола на края. Някой немец ти говори, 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 каже ти някое километрическо изречение и накрая ще тури глагола. Някой ме пита, ти знаеш ли немски? Казвам, преди няколко хиляди години съм го учил, но сега трябва да си го спомня. Французите пък имат друг строеж, българите пък имат свой специфичен строеж. Изобщо, всеки народ се отличава по конструкцията на своята реч. И тъй, Христос казва, Благ е тък му един Бог. Как се изразява Неговата благост? Той иска да ни предаде своята благост, да ни направи здрави. И апостол Павел казва, Бог иска да ни предаде своята благост и ние да я възпоменем. Тогава казвам, любовта, благостта на вечния Бог е еднаква към всички същества, но всички не я възприемат еднакво. Вследствие на това проистичат тия лоши разположения тия дисонанси в тях. Следователно, ако при най-големия опадък на духа ти можеш да си кажеш «Велики Боже на любовта, макар че аз съм те забравил, макар че нямам телефон с тебе и не ти чувам гласа, но съм напълно убеден, че в тебе няма промяна и измяна и ти мислиш заради мен». Кажеш ли, че Господ те чува и мисли заради тебе, той действително те чува и мисли за теб. Кажеш ли обаче, че той не те чува и не мисли заради теб, ти сгъстяваш материята около себе си и се отдалечаваш от Бога с такава бързина, че гласът му не може да се чуе и да те стигне. И тогава всичката благост, която Бог ти изпраща, остава неизползвана. Днес вие сте хора на отрицанието. Нямам нищо против това. Ще дойде ден, може би след 250 милиарда години, когато вие ще бъдете по-умни, отколкото сега. Някой от вас, като ви гледам, и сега сте разумни. Нали искате да бъдете щастливи? Аз ви препоръчвам за тази цел да бъдете разумни. Но не разумност, като тази на лисицата. Нито като тази на тигъра, или на змията, или на паяка, или разумността на овцата, нито тази на вола, нито тази на орела. Каква разумност трябва да ви препоръчам тогава? Ще ви препоръчам разумността на светиите, на ангелите. Ние няма какво да се учим от животните. Някой път за упрек казват някому. Виж онази овца. Вземи пример от нея, аз няма какво да се уча от овцата. Състоянието на овците ние сме минали преди хиляди години. Ще си спомняме как едни стригали, ще си спомняме ножа на тогавашните, па и на съвременните културни хора. Хиляди пъти е минавал той през врата ни. Било е време, когато сме изпитвали и зъбите на вълка, и на тигъра, както и отровата на змията. Било е време, когато сте мърдали опашката си, ще кажете, възможно ли е това? Че какво лошо има в мърдането на опашката? Чрез опашката се изразява интелигентността у животните. Ако кажеш на някой човек, че си мърда опашката, или че в него се проявява някакво животинско състояние, той се обижда. А да избива по 20-30 души на ден по време на война, това е благородно. Отгоре на това ще го възнаградят с Георгиевски кръст. Не, това е позор. В такъв случай по-хубаво е да бъдеш една овца. Една блага дума струва хиляди пъти повече, отколкото хилядите горчиви думи, които можеш да кажеш на хората. А какво можете да им кажете? Може да кажете някому, че е невежа, че е вагабонтин. Това онова, но какво ще спечелите от всичко това? Не. Кажете в душата си, има един велик идеал за нас. Това е Божията благост, Божията любов, Божията мъдрост и Божията истина. Благостта е Божието величие. Тя носи за нас условия за разумния живот, да се разширим и да бъдем свободни. Тя съдържа в себе си нашето щастие, нашата свобода. Съвременните хора свободни ли са? Аз имам друго понятие за свободата. Някой човек казва, че е свободен, но как? Той е свободен да ходи само в София, от единия до другия и край. В друг град той не може да отиде. В друг някой е свободен да ходи и в други градове из България, дето иска, но вън от България не може да излезе, той не може да отиде, например, в Америка, Австралия, в Англия или където и да е другаде. Трети някой може да ходи в която държава пожелае, но пак не е свободен. Не може да отиде до месечината, до слънцето, до някоя звезда, например до голямата мечка, до Сириуса или до друга някоя планета или звезда. Ако можете да ходите и по тези места, вие ще имате в този случай една обикновена свобода. Но какъв велик човек ще бъдете тогава? Каква велика наука ще имате? Някой казва, аз видях с нощи една звезда. Нищо не си видял. Ти си видял тази звезда сега, а това е светлината й, която тя е изпуснала от преди хиляди години. Ти трябва да отидеш на тази звезда със своя ум и тогава да говориш, че си я е видял. Ходил ли си да видиш? Да мислиш, че си я е видял, без да си я е видял в действителност, това не е най-голямата наука. Питам някого, коя е най-великата наука в света? Най-великата наука седи в това да умреш, да се разложиш и да се разпръснеш на елементи в природата. На какви елементи ще се преобърнеш? На кислород, водород, Азот, въглерод, на злато, сребро, желязо, мед и ред други елементи. Когато станеш на кислород, ти ще започнеш един нов живот. Отличен живот ще живееш. Човек в среда от кислород може да живее един разумен живот, в който ще се прояви една приятна, хубава светлина. Ти ще започнеш както кислорода, да влизаш в дробовете на хората. Да изучаваш човешките тайни. Много поети искат да знаят тайната на женското сърце. Казвам, който иска да знае тайната на женското сърце, трябва да стане на кислород. Докато не се разложиш и превърнеш в кислород, нищо няма да научиш от женското сърце. И на жената казвам, докато не стане на кислород, нищо няма да научи от мъжкото сърце. И не само на кислород трябва да се превърне, но още и на водород, на азот и на въглерод. Тия четири елемента, това са четири различни живота. Значи ще паднеш на земята и ще се разложиш. Земята все ще ти даде нещо. Вървим вчера в града с един мой приятел и той ми казва: Чудно нещо. Ако си в някой европейски град, и завали дъжд, улиците се измиват добре, приятно ти е да ходиш. А в София всичко се разкаля след дъжд. Аз вадя заключение. Като влезеш в едно общество, дето улиците са павирани, това показва, че техният умствен свет е чист и павиран. А когато влезеш в едно общество, дето улиците са кални, това показва, че в него няма морален устой. Затова казвам, когато улиците са много кални, не ходи. Когато улиците са много прашни, не ходи. Ами кога да се ходи? Идейното ходене е когато няма кал, когато няма прах. Състоянието на улиците изразява физическия свят. Във водата пък има друго едно свойство – користолюбие. Тъй като те види, казва – Господине, в тебе има доста кир. Аз няма да ти взема пари, но влез в мене и всичко, каквото смъкна от теб, ще го задържа за себе си. Ако обичаш, влез в дома ми, аз ще ти взема всичката кир и ще я задържа като спомен. Водата изобщо много обича човека, като го види, любезно го показва и казва. Много умен човек е този, но ако седиш по-дълго време в нея, тя ще ти отнеме всичката топлина и ще се простудиш. Тя казва влез в мене! Но след като се измиеш, дълго време не стой. Във вятъра има друго едно свойство. Той нищо не иска. Всичко дава. Вие носите широки, големи шапки. Той не ги обича. Като види някого с такава голяма широка шапка, казва му, господине, кой ти даде право да носиш тази широка шапка? Хайде долу! Бъди, както Господ дал. Някой път туриш някоя дълга, широка мантия. Той я развява, докато я свали от гърба ти. Вятърът не обича модите на хората. Затова постоянно ги развява. Отдето е излязла и българската поговорка – Вя търгове на бял кон. Кой е белият кон? Казвате, е, поговорката си е такава. Не. Колко съдържателна е тази българска поговорка. Белият кон, това е чистият, възвишеният човешки ум с онези възвишени добродетели в него. Значи, човек мисли с този бял възвишен кон. Аз бих желал. Българите да ги вее вятъра на бял кон. А може да ни вее вятъра на бял кон само тогава, когато се стремим към Божията благост. И при сегашното състояние, в което се намираме, ние всеки ден трябва да мислим за Божията благост. У нас има честолюбие, мрачни състояния и за това някой казва: Искам да умра, да не живея. Не. Умри за злото. Живей за доброто, за Господа, за този велик Божи син, да опиташ хубавото и красивото в Него. Питате, какво да правя? Ще ви кажа. Излизай всяка вечер да наблюдаваш звездите. Погледни към Сириуса и кажи, Господи, нищо не разбирам, но нека от тук да капне малко медец. После се обърни към друга някоя звезда и пак се помоли да ти прати малко медец. И като се върнеш дома си, ще се усетиш по-обновен. А сега някой казва, тази звезда там какво е? Какво голямо смирение се изиска от нас, да бъдем разумни деца, с отворени сърца, за да възприемем онази велика благост, с която Бог се обръща към нас. С това се отличават хората на сатва. Онези индуси, които изучават науката за любовта, седят там с крайно смирение, учат тази наука. И всеки един верующ трябва да бъде с крайно смирение, да се радва на всичко, каквото погледне, и от всичко да взима поука. Аз ви оставам сега с мисълта. Благ е тък един Бог. И Бог, от когото е излязал нашия живот, е благ. И Бог, към когото отиваме, е благ. И Бог, който ни дава мъдрост, светлина и знание, е благ. И този благ Бог, към когото отиваме, има тази вечна свобода за развиване на човешката душа. Затова не казвайте, че много знаете. Но приложение трябва. Аз не казвам, че не знаете, но трябва да знаете още толкова, колкото знаете сега. Благ е Бог. И ние трябва да бъдем благи или да носим Божията благост навсякъде. А като я носим, ще покажем, че аз вярвам в Бога. Защото ако аз говоря и не изпълнявам, това е лъжа. Ако пък говоря и изпълнявам, това е велика истина. Щом е велика истина, това е свобода за мене. Свобода и за всичките. Желая сега всички да вървите към вечно възходящото и душата ви да се пълни с Божията милост. И като излизате вечерно време, да си поискате от всяка звезда по малко медец, по малко светлинка, да се разшири ума ви, да се облагороди сърцето ви, да се засили волята ви, и тогава ще можем да се разбираме по-добре. Беседа, държана от учителя на 17 януари 1926 г. в град София.